Доктор Михайлов отговаря на вашите въпроси. Интересуваме процедурата Пишот. Тя може да подобри еректилната ми функция и обема на пениса. Пишот е една от популярните процедури през последните години. Това представлява процедура за регенериране областта на пениса. Тя се състои в извличането на кръв, центрофугирането й и извличането на растежни фактори и тромбоцити. Инжектирането им в областта на пениса води до подобряване на неговата трофика, а именно храненето. По този начин се подобрява растежът на самият пенис и се очувствява малко повече. Т.е. по време на ерекцията е много по-плътна, пенисът има по-голям размер, а в същото време и води до повишаване на сексуалното удоволствие. Тази процедура може да бъде извършена само ако пациента няма някакви заболявания в областта, инфекции или пък нещо друго. Процедурата е безболезнена, бърза е в рамките на около 40 минути, извършва се при стерилни условия и няма някакви сериозни последствия след самата процедура. Разбира се, въздържанието от полов контакт в рамките на 2-3 дни е препоръката след самата процедура. Ефектът на процедурата, след като се направят достатъчно процедури за да се извърши необходимият протокол за извършване на процедурите, е до 1 година. Ако имате други въпроси към мен, задайте ги в коментарите.